мисля, че от... Не, всъщност ще те излъжа, не знам, от България някакъв град беше, ама... Не помня кой бе? Миро 7-9. В момента Тира Джей се намира в Мюнхен, Германия. Понеже беше затворник и няма книжка и пътува с автобуси. Книжка? Много гадно. Не го е срам, Тос. Не го е срам. Ти да си убиеш жената и да правиш дъщерите си проститутки, ето и... Че продава децата си, без тъшаки, сега казвам го сериозно тук, че продава дъщерите си на черния пазар, да изкара някой друг лев. Сега само аз искам да кажа нещо. Миро, прижа съм убеден, че ще ми зададеш въпроса защо го позволявам. Това веднага ще си отговоря преди да си ме питал. Казах ти оня ден, като се карах с Денката, че казах спрете и двамата. Денката спря, че слезе от лайфа, писа му налично, върна се и продължава да му се обясняваш. Денката ми и приятел се познаваме лично така. Той, че не е с снимката на Тима, кръстил само секунда му. Той, че не е с снимката на Тима, не означава, че не ми е приятел. Този повреденията пак дето ми бъл от време на време и той ми е приятел. Мисъл, нали, като предихта, че сте с двамата не мога да излезеш на глава, как ти спри, че не ме послуша. Разбираш защо го позволявам? Да не ми сърдиш после.